Човек, като някой китаец. Топлина. Криво е, брат. Нали? Дали? Не, брат. Нали? Нали. Еми, упри. И тук... Ай, снимай, човек, дай махна. Машина на времето. 8 лева. Сега, 8 лева. Знаеш какво, брат? Аз ще снимам тази апаратура и ще я кача в интернет да се смеят хората. Баба и дядо използват на село е така да поливат градината. Същата, да. Да, вечерта, защото е тъмно. А ние какво правим? Няма смисъл. Здравейте. Здравей, слънце! Джон Сина! И сега трябва да го добавиш, ще да взеш. Човек трябва да ги добави зад кадър. По-тихо е! Не, мама спи. Мама спи. Здравейте, днеска с Кирмитков Тухливков и с Данчо. Кирмитков Тухливков. Ти си не рано разбираш. Не, човек. Как може да го сбъркаш, разбираш си? Just make no sense. Майко. Кирмитков Тухливков. Кутко Дяков. Кирмитков Тухливков. Как Тухливков? Какво ти бе? Човек, ти си нереален. Аз ще как, дай да ни ги копирам и той дай ще каже, че сме го видяли от тях. Но ти си нереално, бе, ще разбие китарата главата, чисто кам, брат. Изживявам се като хеви метал. Аз съм Ники Кънчев, а вие сте с Тани Бери. Само да кажа, че не съм копирал от Ники Кънчев. Ще да съм и богат. Нищо няма да ти задавам, брат, само искам да кажа на зрителите на всички мои хейтери. Ама аз искам да играя. Аз искам да играя за 100 000, да. Здравейте. Днеска сме аз, Данчо и Кирмит. Стей, брат, стей. Не, аз се отчаявам, брат. Как може да го сбъркаш, взеш смисъл? Да ми еш по-лесно, Кирмит Тухлев. Кирмит Тухлев. Еми той е Кирмит Тухлев. Човек. Къде я виждаш? Здравейте. Днеска с Кирмит Тухлев. И с Данчо в моя клас ще правим един клип. Съм, не съм. Много хора са го правили, те ще някакъв от сме го копирали. Не го казвайте, бе, брат, за какво? Какъв си такъв нереален е? Виж, започне така. Здравейте, аз съм баба Веце. Веце? Аз си варя парите от тоалетната, но това е... Ти улети се, брат. Вър просто по-назад. Да, клипа са каза зад кадър, само да ви кажа. Момент, отивам зад кадъра. Малко трудно ще ми видите, но ето аз ще ви махам от време на време. Да, с лампа ни свети. Да оправим лампата. Това е кампания. Искам всички на банкова сметка 45 48 52 16 80 да пратите по 1 лев за новата лампа на Пресиан. Само сега. Ама то няма кружка. Лампата работи, ма няма кружка просто. Няма кружка, пращи по 20 стинки, брат. Не искам повече. Не, реално си прост. Да, чумай посма. Таранта! Джон Сина! Днескашната тема е не съм сам. Не съм сам, не само си, брат. Не, че нещо му. Значи разбра се, че няма да правим клип, ми ще бъде някаква Ко вика не съм сам? Мазало. Добре, сега пак съм аз. Само да ти кажа, че не се вижда като задава въпрос. Сега? Да. Няма как да виж мета записа.
Човек, аз Не, съм реално. Не искам да ми хареса този клип, искам да му даде дислайк, защото аз си купя клип, защото нищо не стана. Станаха някакви... И такос да.